Здравейте хора, Спеска от Зила, отново на линия. И мисля, че днес ще е малко по-специален ден, защото май ще спирам с Brawl Stars. За известно време. Не за винаги, но за известно време. И се чудите защо май ще спирам. Причината е май няколко неща, защото се случиха много интересни неща в последната година. Лятото свърши, и дойде септември. И може би някои хора ще сетят защо малко ще се отблъсна от YouTube. И да, мисля, че ще почна една интересна тема за разговор и това е, че защо май спирам с Brawl Stars. И това е може би причината е, че много от събитията, които се случиха, са много неща, които на мен не ми харесаха. Първо имаме... Нека почнем всъщност с нещата, които ми харесаха. Чакайте, че имам... Тук спиша си с феновете. Първо, че нещо не ми хареса, именно... но нека всъщност започнем с хубавото. Разбрано? И това нещо, което да ми харесва е, че имаме колаборация с Roblox, с Subway Surfers. Нови скинове, нови неща. Това е хубаво. И нови карти. Нещо, което не ми хареса е първо. Отново тези... как се казваха? Unlimited Superpowers. Нови бройлери. Говоря от Мира и Зиги, които са щупени. И естествено, може би да не забравям Чънк. И особено па тези Subway Supers. Но имаме нови скинове. Имам 4 от тях. Дано вече CJ Poco. Аз наричам CJ Poco. CJ! Само CJ. Иначе друго нещо, което не ми хареса, беше именно Roblox, но това ще го направя в друго нещо. И няма да коментирам, защото темата е малко неподходяща за нещата, които май български YouTube направиха. И е нещо, което май наистина не ми хареса, именно подкрепа и развиване на неща от към токсичност, която още повече се натрупа в играта. Именно с голямата токсичност, която играта получи. И това не го казвам като човек, който си вика поредната пин Алабама. Ако не сте забелязали в Brawl Stars са решили да сложат пиедестал и култ, палеца надолу. Какво стана с палец нагоре? Позитивност. А ние сега тук всички сме някакви токсични рейдж вирус маймуни, дето сега сме да си гледаме да си откъснем главите с палец надолу. Какво е това сега? Какво е това? Има ли хора, които биха ме подкрепили? Яни, Вонстъра? Има ли YouTube канали, които да обърнат внимание на този проблем? А не аз да съм единствения ютубър, който вижда проблем и трябва сам с малките си гущерови ръчички да блъска на вратата на Supercell и да им казва: извинете, имате проблем. Не трябва да съм единствения. Но като гледам, май всички искате да сте с Roblox-та, да сте с тъпите гейм модове, Steam Brain Rot, 99 нощи в гората и какво друго? Grow and Garden. Почитаме да ни удобно с популярни игри в Roblox, когато между другото има проблеми, да не ги коментирам, че ще стане много зле. И какво друго имаме? Да не забравям. Roblox едното, което е проблемите в Brawl Stars и може би Яни Саунда, който той почна да говори за какво тя се сета за какво не го харесах. Защо не ми хареса? Защо не ми хареса. Второ, вика, аз не играя игри с деца, алабала. Той какво прави? Играеш Roblox, когато се играе от 5 годишни, които не могат да си връзват обувките. Яни, какво е това на първо? И на второ, играеш игра,
която в момента има огромния проблем с деца, бамване на на едни важни хора, които се борят с проблема. Тъй, че Яни, по-добре си подбирай темите и игрите, за да не стане така, че да те асоциираме. После защо имаме ютубери, които ме коментират. Ма първо се стегни, Яни. Първо се стегни, преглеждай темите и гледай, за да не станат някакви такива грешки после някои ютубери да те ваят от кълта. Гледай. Гледай какво става. После аз па съм бил лош. После аз съм лош, бала. А кой прави видеа? Ти и аз. Ама аз правя видеа, където коментирам теми, свързани с яростта и как яростта е вид болест. После не си правя ята както трябва. Правя си ги. А после хората да вникнат вътре. И така, нека започнем малко да се връщаме в игра, защото явно много моите съотборници се... Аха, ето си имаме Токсит. Ете за това ви говоря. Ете за този проблем в Brawl Stars говориме. Играеш, па после си най-големия глупак, който може. Меш си запалят се нагоре, между другото. Аха, много полезно. Суперсел, оправите си играта, бе. Първо макнете половината бролери. Знаете защо ще спирам? Защото ще почна да снимам на... кое се сещам, че е много хубава игра? Да, Team Fortress 2. За сега, Roblox си изкоментирах. И аз ще почна Roblox, ама май ще направя само 2 видеа и няма да е на тия маумни, безмозъчни игри, където май сте с мозък на едноклетъчно, така като ви гледам български инфлуенсъри мои, вие сте с мозък на едноклетъчно за мене, защото вие, вместо да измислите нещо оригинално, вие решавате да следвате тренда. Вие сте едни безмозъчни маймуни, които вие нямате мозък в главите си. Сега, аз имам видеа, на които няма никакъв интерес в България. Говоря за 28 години по-късно. Темата за яростта и останалото. И както се вижда, bad random си и много големи skill issues. Деца, които не си гледат, не си научават урока, а само са си по телефоните. И какво е това? Какво се случва с малото поколение? Вместо нещата да се подобрят, нещата се влошават само. Казвам ви като човек, който разбира и е в момента малко и много не завършил. Ете за това. Това фанк трябва да го премахват от играта. Значи, защо ще свирам с Brawl Stars? Ето защо. Много герои, неправилно балансиране на героите и така нататък. И коя игра ви препоръчвате да играте? Counter-Strike е една от игрите. Hollow Knight Skill Song е тази игра, която ви препоръчвам да играете. Тази игра е ефтина и ще ви кажа едно толкова добра игра никога не съм виждал. Не съм играл, но е много добра игра. Казвам ви, защото когато я видях, после нещата са incredible. Incredible! Много неща са се променяли в последствие. И това е нещо, което не ми харесва, че вместо да балансират бролери, които са с проблем, fuck it. Вземете топката, бе! Вземете топката, бе! Малко хелт, да. Ето, виждаш ли токсичността? Коя другата игра? Hollow Knight едната е. Първата Hollow Knight и Hollow Knight Skill Song с Hornet. Коя друга игра? Да, сетих се. Нали, както казах и... Counter-Strike, обаче Counter-Strike OP или OP 1.6 и 2. И другата е Team Fortress 2. Сега много хора ще ми казват, че съм динозавър, но предпочитам да ме наричате динозавър, отколкото да ме асоциирате с игра,
която има най-безмозъчното, едноклетъчно и най-неоригинално съдържание в интернета. Да, Roblox е забавно развиващи и за хора без капчица мозък. И ако мислите да ме росвайте ме. Давайте. Аз съм единствения български YouTube, който говори за това. Вас си играе Roblox. 99 нощи в гората. Монстър той. И Яни сам на той. Остана само Пресли да играе и тогава ще направя екскоус клип как той играе деца, глупости. Платформа, където неговата дъщеря и децата на Яни могат малко и многото да попаднат на едни конкретни хора, които малко и много ще им повредат. Давайте, играйте. После аз съм бил лош. Не съм аз лошия. Вие сте лошите. Аз съм просто човека, който вижда истината. Просто си поемете отговорността. Ама явно не гледам, че не поемат отговорност. Аз тук хубаво играя. Аз малко си изкоментирах частта за Brawl Stars, защо ще спирам. Ама знаете защо Team Fortress 2 и до ден не ще се играе? Заради това, защото тази игра е хубава игра и ако искаш да си и трябва да имаш скил. Моят скил е само Pyro, ама той е M плюс W1. И хората, които продължават да играете Roblox, моля прекратете си абонамента за Roblox веднага. И вашата игра на Roblox не ви допринася нищо друго, освен проблеми. То май нищо друго не остана от мене, освен да коментирам колко е долноотровно цялото нещо. То освен, че имаме проблеми с български YouTube платформата на инфлуенсъри, които снимат в интернет. То остана само Фонстера и Яни сам да ми видят видеята. Аз ще си пратя видеята. Ще си ги пратя не заради рекламата, а за друго. Да видят, че има хора, които говорят нещо против тия хора. Вместо да коментирате, има ни хора, които да ни коментират. Ето ги тия хора. Въпросът е, че вие не ги искате. Shut up! Think fast, чакомъч! Чакайте, извинявайте, че тук малко ще замълча, но това е защото искам малко да се фокусирам върху играта, защото не искам да загубим. И без това... Майко мила, това е най-тъпият тик, който може да съществува в цялата планета. Той аз съм мейн тик, ама не го играя често, защото играя малко Clancy. 11 тейкдаун на Clancy! Буя! Яни, щом толкова си отворен към мене и към играчите на Brawl Stars, що ти не можеш да играеш Brawl Stars, а? Да видим дали ще се осмелиш да играеш тази игра. Що ми играеш Roblox? Това ще бъде в мене. Скина е rare. Да, това е най-голямото нещо, което... Макс... Франк Байрон. Това между другото, този зайк, доколкото знаме от един като анимиран сериал на Subway Surfers. Други скинове, които да ми харесват. Джей Кол е добър скин. Трикси Джанет, Франк Байрон. Тия скинове са добри. Иначе след 16 дена приключва. Гледам да се активирам към Brawl Stars малко и много. Нью Йорк минах с най-гнусния геймод, именно Subway Run. Иначе концепцията е яка. Иначе искам да похваля Supercell, че вместо 6 са добавили бая гейм модове.
и са върнали най-сетне Баунди. Бро хокея го мразят, Доджбол също са го върнали. И най-сетне Брау Арена. Това между другото ми е любимия геймод. Брау Арена. Хората, които сте ми гледали видеята, явно си спомнят Изроди чудовища нападат София. Това ми е между другото най-гледан ми клип в канала ми. Иначе това ще бъде от мене. Загуби. Ма нищо. След загубата ще има една победа. Както Кристиано Роналдо от бедно момче станал най-богати и велик футболист за нашето време. И Еминем, дете, което израсна в гетото, сега е най-успешният рапър в света. Please stand up. Please beg YouTube stand up. Иначе, бъдете готови за най-великият проект в български YouTube, който може би ще очаквате. От мен е едно. Сея и Яни, предизвиквам те в Brawl Stars, да те видиме колко си отворен, щом решаваш да критикуваш нас. Чао и те очаквам. Сега, това е след записа. Искам да отправя нещо. Искам да отправя към Яни, Саунда, Вонстера и Васи, ютубите, които играят Roblox. Не искам, този клип не е с цел да ги обидя, защото играят тези игри, а искам да кажа, че в момента играете игра, която се намира в едно положение, в което не може да се измъкне, защото самите фенове откриват проблеми. Разбирам, че мен ще ме нападнете, защото играя Brawl Stars, но и Brawl Stars има проблеми, аз ще ги покажа кои са. И няма смисъл в момента да се плюе един към друг. Но искам да кажа, че факта, че подкрепят игра, която се намира в затруднено положение, а аз в момента играя, аз до някъде коментирам тази тема и съм единствен в България, който коментира. Не е толкова хубаво. Трябва повече да се говори за тази тема. Очаквам отговор.